Трети трофей за Лудогорец или дебютен за Черно море? Отговорът на този въпрос след около 2 часа. Здравейте, приятели на футбола! Добре дошли на стадион Лазур в Бургас. Предстои ни битка за купа, суперкупата на България. Един срещу друг с шампионът срещу тима, който триумфира в надпреварата за купата на страната. Дами и господа, насладете се на шоуто Лудогорец срещу Черно море. И двата отбора не навлизат в тази среща в най-доброто си състояние, но перспективата да бъде спечелен трофей още през август със сигурност ще накара футболистите и на двата тима да разкрият пълния си потенциал. 22-мата избрани от Бруно Рибейро и Никола Спасов вече са на терена на стадион на Лазур. Този стадион, който бе толкова добре прият от Черно море и от който варненци пазят толкова добри спомени от края на май. Това е стартовия състав обаче на шампионите с вратар Владислав Стоянов с 21 номер. Пред него в защита от дясно с 8 номер ще действа Лукас Саша. В центъра с 27 номер Козмин Моци и с номер 55 Георги Терзиев. А отляво с 6 номер е на Даниел Пимента. В средата на терена с 18 номер капитана Светослав Дяков ще си партнира с румънеца Андрей Препелица с 30 номер. Непосредствено пред тях ще действа Марселиньо с номер 84. Националния химн на страната ни да довърша. Избраниците на Бруно Рибейро по двата фланга са Върджил Мисиджан и Вандерсон. А на върха на атаката е Жуниор Кишеда. Върджил Мисиджан с 93 номер, Вандерсон с 88, а Жуниор Кишеда с номер 11. Състава на Черно море, избраниците на Никола Спасов на вратата с 33 номер е Георги Титанов, пред него в защита с 5 номер Стефан Станчев, който ще действа по десния фланг, от другата страна отляво с 4 номер Михаил Венков, който ще бъде и капитан на варненци, а в средата на защитната линия с 15 номер Траян Траянов ще си партнира с Мамути Кулибали с 6 номер. В ролята на дефанзивни полузащитници с 10 номер Марк Клок и с 8 номер Стенио Дос Сантос, пред тях с 21 номер Мехди Горабия. По двата фланга с 19 номер Матиас Куриор отляво, от другата страна с 77 Андреас Васек и на върха на атаката с 11 номер Живко Петков. Доста различно изглеждат и Лудогорец, и Черно море в сравнение с това, на което разчитаха Бруно Рибейро и Никола Спасов в последния шампионатен кръг. Португалският наставник на шампионите прави общо 3 промени в сравнение с равенството в Монтана. Натаниел Пимента прави официалния си дебют за Лудогорец след пристигането си в клуба. Бразилския ляв краен бранител, който с успех може да действа и по левия фланг на атаката, пристигнал от Атлетико Паранезе, директно включен в стартовия състав на тима от Разград. Той се появява на мястото на Брайан Ангулу, вместо наказания Сисиньо сред титулярите Андрей Препелица. Андрей Препелица обаче ще действа в центъра на терена, а на позицията на Сисиньо е върнат Лукас Саша, който по презумпция се чувства несравним по-комфортно, когато трябва да играе в
средата на терена. Последната промяна е свързана с изваждането от титулярния състав на Александър Василев. Вместо него сред стартиращите е Вандерсон. Бруно Рибейро се възползва от липсата на това правило, което го задължаваше в шампионатните двубои тук да залага в титулярния състав на български футболист до 21 години. И заради това Александър Василев сега не е в титулярния състав. Той дори не е и на резервната скамейка на символичния домакин в тази среща, шампионът на България. Главен съдия на двубоя е Станислав Тодоров от град Шумен, негови помощници Иво Колев от София и Георги Тодоров също от София. Първа опасна атака на Тодогорец, Мамуту Колибали се намеси там обаче. Той се сблъска с Марк Клоп. Още веднъж пробива на Жуниор Кишеда. Не чак толкова трудно бе преодолян Траян Траянов. Там обаче той бе добре подсигурен от Мамуту Колибали. След това обаче сблъсък между съотборниците Колибали и Клоп. И холандецът пострада. За Черно море пък Никола Спасов прави 4 промени в сравнение с поражението от Левски. Тодор Паланков е оставен на резервната скамейка. Вместо него сред титулярите се появява Мамуту Колибали. Доста интересно изглежда центъра на отбраната на Черно море с Колибали и Траян Траянов там. Има промяна и в средата на терена. Мехди Борабия, който бе наказан и нямаше право да играе срещу Левски, изтърпя санкцията си в първенството и сега е на линия. Той пък заменя Марчин Бурхард. Андреас Васев се появява на мястото на Симеон Райков, а Живко Петков е титуляр за сметка на Вилиан Бижев. Две промени в предни позиции. Андреас Васев, който ще действа по десния фланг на халфовата линия и ще опита да бъде достатъчно близо до Живко Петков, за да може централния нападател да влиза в комбинации с него. Стеню. Наляво към Мишо Бенков. Сега с топката играе Мехди Борабия. Със сигурност футболистът, който прави най-добро впечатление в състава на Черно море от началото на този сезон. Грешка при изнасянето на топката на Светко Дяков. Много бързо варненци си я върнаха. Стеню. Борабия. Подаване към Матиас Куриор и стрел на Куриор. Право в ръцете на Владислав Стоянов. Първи точен удар обаче в една от двете врати. Той дойде в четвъртата минута. Отправи го Матиас Куриор. Никакъв проблем обаче за Владислав Стоянов да се справи с този тест, който му предостави Матиас Куриор. Матиас Куриор, който се чувства великолепно на този стадион. Каза ви, Черно море пази страхотни спомени от тук. След изключително драматичната победа на Левски в финала за Купата на България в края на май. Решение срещу Вършил Мисиджан, извършено от Мехди Борабия. Играта обаче много бързо е подобена. Сега няма фаул срещу Дяков. След влизането на Живко Петков, възможност за малко по-бързи действия от страна на варненци. Подаването е към Андреас Васев от Мехди Борабия. Моят футболист обаче си помогна с ръка при овладяването на топката. Андреас Васев пък е едно от новите лица в състава на Черно море. Офанзивен футболист, криво, пристигнал от Дунав преди началото на този сезон. Дунав Русе е последният отбор, с който Андреас Васев игра, преди да бъде харесан от Никола Спасов и да дойде във Варна. Още в самото начало на коментара си казах, че и двата отбора не навлизат в оптимално състояние в тази среща. По-скоро разочароващи са резултатите и на Лудогорец, и на Черно море в началото на сезона. Общо 6 двубоя за шампионите през настоящата кампания, 2 победи, едно равенство и 3 поражения. Лудогорец започна с 3 загуби, като най-тежки бяха двете поражения от Милсами, молдовският тим от град Орхей, който изхвърли българския първенец още в втория предварителен кръг на Шампионската лига. Оттам дойде и цялото напрежение в клуба.
между тези загуби. Лудогорец загуби на старта в родния елит от Витекс в Ловеч с 0 на 2. След това обаче постепенно отива от Разград, възвърна самочувствието си и взе 7 точки в последвалите 3 кръга в А група. И отново е големия фаворит за трета последователна шампионска титла в А група. Михаил Венков. Работа на Мехди Борабия. Спечели много терен. Освободи се, след това комбинира с Матиас Куриор. Флагът на асистент рефера тук е вдигнат. Това е Иво Колев. Истина, че ли макар и с сантиметри, но Матиас Куриор бе зад гърба на последния футболист от дефанзивната линия на Лудогорец. Дяков търси Кишеда, прекалено силно бе подадена топката към Джуниор Кишеда. Никакъв шанс за 29 годишния бразилец да стигне до нея. И тя попадна в ръцете на Георги Китанов. Георги Китанов, който се възстанови от много тежка контузия, завърна се в състава на Черно море в края на миналия сезон. Непосредствено преди тази среща Никола Спасов обяви, че ще залага изцяло тук на сетне на Георги Китанов, просто защото вярва в качествата на този млад вратар и се надява той да бъде бъдещето на вратата на Черно море. Александър Чанович е оставен на резервната скамейка, след като леко ще се върна. Той бе избор номер едно на вратата на Черно море през по-голямата част от миналата кампания. Сега обаче е напълно възстановен. Георги Китанов печели доверието на Никола Спасов. Точно подаване на Стефан Станчев към Мехди Борабия. Още в дебютните минутки на тази среща личи желанието на Черно море при организацията на атаките си да разчита изцяло на Мехди Борабия. Мехди Борабия, който през миналия сезон игра в Локомотив Пловдив. Финансовите неволи на пловдивските смърфове обаче принудиха Мехди Борабия да потърси смета си друга. Да и той го намери във Варна. Като че ли никой не очакваше да окаже Мехди Борабия толкова голямо влияние върху играта на Черно море, но той много бързо се утвърди като ключова фигура в селекцията на Никола Спасов. Вандерсон. Изстрел на Марселиньо, рикошет, топката преминава в страни от целта. Като че в Михаил Венков се отклони топката след изстрела на Марселиньо. Или по-скоро в Мамуту Кулибали. Мамата бяха много близо до друг. Да, в тялото на централния бранител на Черно море. Стана изведнъж невъзможен за спасяване този удар на Марселиньо. И ако топката бе попаднала в очертанията на вратата, тревогите за Георги Китанов щяха да се изключат. Ново центриране на Върджил Мисиджан. Изключително опасно бе то. Зона, в която бе трудно за Георги Китанов да се намеси поради наличието на много футболисти пред него. Стефан Станчев тук по-скоро се опита да се освободи от топката, пресиран от Върджил Мисиджан. Видяхме Никола Спасов, наставникът на моряците, който бе доста слухотлив преди началото на двобоя. Говори по много теми. Едната бе вратарската, за която ви разказах, а другата представянето на неговия отбор в началото на сезон 2015-2016. Логично, Никола Спасов не е доволен. Той заяви, че с потенциала, който Черно море разполага, тимът не може да се надява да трупа точка в актив, ако неговите възпитаници не играят максимално мотивирани от първата до 90-та минута на всеки един от двубоите. И като че ли загубата на концентрация в определени моменти от срещите е това, което най-много притеснява специалист. Той допълни, че единственият двубой, в който са му се понравили неговите възпитаници, всъщност е и единствената победа на тима. Става въпрос за мачовете на Черно море в А група. Победата дойде срещу Славия с 1 на 0 в столицата в третия кръг от кампанията в А група. Това е единственият двубой, в който
Черно море не допусна попадение в собствената си мрежа. Всички помним колко стабилно изглеждаше отбраната на варненци през миналата кампания. Сега тя е поставена на несравнимо по-сериозен тест от може би най-класното и най-разнородното нападение в настоящем в българския футбол. Бали ще хвърли този тъч и най-вероятно ще го направи директно в наказателното поле на Лудогорец. Точно така намеси се Георги Терзиев. Чухме и сигнала на Станислав Тодоров за непозволени действия на Живко Петков срещу Георги Терзиев. Трепелица. Ето го новото попълнение на Лудогорец на Танайло Пимента. Пас надясно, където е Върджил Мисичан. Успя да стигне единствено до странично хвърляне Върджил Мисичан. Добра работа на Жуньор Кишада. Измъкна се от двама, след това обаче не се получи в опита си да комбинира с Вандерсон. Корабия назад към Михаил Венков. Отново Михаил Венков прати топката напред. Живко Петков нямаше как да стигне до нея в конкуренцията на Козмин Моци. Стеню. Траян Траянов. Траян Траянов дойде от Локомотив София, след като железничарите се разпаднаха в края на миналия сезон, след отличната кампания, която направиха. И Траян Траянов без основна заслуга за нея. Също обаче ми се струва, че както той, така и всъщност повечето футболисти на Черно море не са в най-доброто си състояние. Следим изявите на бразилеца, който играе първите си минути с екипа на Лудогорец. Още една от ярките нови придобивки в тима от Разград. Където въпреки Европровала изглежда вътрешната селекция за нова атака на Шампионската лига през следващия сезон. И до тогава тези, за които сега казваме, че са нови, ще трябва да се превърнат в лидерите на този състав. Просто защото те са футболистите с големите заплати, те са футболистите, които бяха привлечени срещу много солидни трансферни суми и ще трябва да оправдаят вложените в тях средства. Стефан Станчев към Стеню. Даване наляво, където е Матиас Куриор. Той обаче получава топката в собствената половина на Черно море. Там Матиас Куриор не е опасен. Живко Петков, Стеню. Постепенно варненци се изнесоха в попредни позиции. Андреас Васев. Отново Стеню. Пространство за Стефан Станчев. Добро включване на десния край. Бранител и отлично центриране. 1-0 за Черно море. Прекрасно попадение на Мехди Борабия. Човекът във форма за варненци открива резултата в 15-та минута. Не бе изминал и четвърт час от началото на тази среща. А атаката на Черно море бе страхотна и заслужаваше да завърши с попадение. Огромна пробойна обаче, непосредствено пред линията на наказателното поле на Лудогорец. Никой не се грижеше за включения се от втора позиция Мехди Борабия. И той със страхотен изстрел от въздуха открива резултата. Изключително обещаващо начало на финала за Суперкупата на България. Вижте отличното центриране на Стефан Станчев. На първо място той не трябваше да получава това пространство от дясно. Че ли Костадин Дяков бе футболистът, който трябваше да охранява там
Мехди Борабия в крайна сметка. Мехди Борабия получи цялото време на света, за да отправи този стрел, и той го направи по брилянтен начин. Да се надяваме това да е само началото. Минутата е 15-та. Черно море повежда с попадението на Мехди Борабия. Толкова много се понрави Мехди Борабия в Европа. Сега обаче шанс за втори гол за Черно море и страхотен пропуск на Живко Петков. Чудесно подаване зад гърба на отбраната на Лудогорец. Истински хаос цари в дефанзивния бал на шампионите. Струва ми се, че нямаше засада тук на Живко Петков. Георги Терзиев опита да възстанови позицията си. Прекалено далеч бе от Живко Петков и късметът тук бе на страната и на Владислав Стоянов, и на Лудогорец като цяло, че този много силен изстрел на Живко Петков премина в страни от целта, но Черно море тук пропиля уникална възможност да нанесе двоен удар само в рамките на минутка. Хайде на две. Великолепен старт на двубоя. Мехди Борабия. Мехди Борабия откри резултата. А Живко Петков пропусна да отвои преднината на Черно море. Познато място за Живко Петков, който е израснал тук в Бургас. И на този стадион в квартал Лазур. Още една възможност за варненци. Изстрел от дистанция на Борабия. Този път Сани Дяков застана на пътя на топката и успя да блокира изстрела на Мехди Борабия. Догорец обаче изглежда объркан. А водени от новата си мароканска звезда Мехди Борабия, футболистите на Черно море изведнъж започнаха да доминират на терена на стадион Лазур. Класата в Лудогорец обаче е на лице и бъдете сигурни, тя ще проличи. Кога? И дали ще блеснат достатъчно лидерите на Лудогорец, предстои да разберем. Време обаче има в изобилие. Вандерсон. Козмин Моци напред. Топката бе избита от Марселиньо. Отново варненци имат възможност да контратакуват. В подобни развои на мачовете си възпитаниците на Никола Спасов се чувстват най-уютно, изглеждат най-уверени, когато вземат аванс в резултата и след това трябва да го бранят. Много малко точки от печеливши позиции пропиля Черно море през миналата кампания. Още веднъж пасът към Живко Петков. Подаването отново бе на Стефан Станчев. Още веднъж можем да се уверим в това, че Живко Петков бе на една линия със последния човек в защитата на Лудогореца. Това бе Георги Терзиев. Живко Петков извърши нарушение срещу жуниор Кишадап. Нарушение, което можеше да донесе и жълт картон за централния нападател. Марселиньо. Грешка на Вандерсон. Борабия. Пас наляво към Матиас Куриор. Топката стигна до Куриор. Живко Петков и Андреас Васев вече в наказателното поле на Лудогореца. Матиас Куриор обаче се позасуети и Лука Саша направи достатъчно, за да забави тази атака на Черно море. Крайна сметка само тъч за варненци, а перспективите пред това тяхно нападение бяха далеч по-големи. Те си извеждащи подаване обаче зад гърба на защитата на Лудогорец до момента вършат прекрасна работа за Черно море. Припомнете си само пасът
към Стефан Станчев преди да дойде асистенцията за попадението. След това е извеждането на Живко Петков. Сега и Мехди Борабия бе много прецизен. Подаване в наказателното поле директно от тъч. Траян Траянов игра с глава. Топката обаче стигна до ръцете на Владислав Стоянов. Вандерсон. Един на един срещу Стефан Станчев. Добра техника на Вандерсон. След това обаче Стеню запълни празното пространство и успя да блокира опита за подаване на Вандерсон. Подхлъзна се Михил Венков и сега Върджил Мисиджан от дясно може да центрира претенции за игра с ръка на Мамуту Кулибали. Мисиджан в наказателното поле и стрел и Георги Китанов уви уверено. Проблеми за Траян Траянов. Ние доближаваме средата на първото полувреме. В кълбока удари топката Мамуту Кулибали, въпреки че неговата ръка описа странна траектория. Той просто като че ли я дръпна тук, за да не осъществи контакт с топката. И с другото, последната камера изглеждаше така сякаш. Мамуту Кулибали играе с ръка. Струва ми се обаче, се убедихме от предишния кадър, че това е по-скоро зрителна измама. Тези съперници вече се изправиха един срещу друг през този сезон. Това се случи във втория кръг от кампанията. Във Варна. Отново край морето. Но малко по-на север. Тогава Лудогорец печели с 3-2. Много драматичен бе онзи двубой. Марселини открие резултата в 6-та минута. Вандерсон отвои в 63-та. Четвърт час преди края Стеню вкара с великолепно изпълнение от въздуха. За да намали. Стефан Станчев обаче се отбеляза автогол в 89-та минута. Преди Матиас Куриор дълбоко в добавеното време да оформи крайния резултат. И да остави Черно море тогава с едва точка от първите два кръга. В момента варненци имат 4 и вземат 7-та позиция в А група. Лудогорец също 8-то място в А група. Лудогорец е 4-ти с 7 точки. Както вече ви казах, 7 точки взети в последните 3 кръга. След като има от Разград загуби на старта. Продължават обаче да не изглеждат особено уверени шампионите и в първата половина на първото полувреме, която вече измина. Марселиньо. Препелица. Жуниор Кишеда задържа топката. След това Вандерсон. Светослав Дяков надясно, където е Върджил Мисиджан. Кишеда. И Марселиньо в наказателното поле. Сприяне Върджил Мисиджан от Михил Венков. Чак да кажа, един от най-опитните, всъщност най-опитния футболист в състава на Черно море по-настоящем. С вече над двуцифрен брой финали за различните купи в България. Дали участие за суперкупата или двубои, в които се определя носителя на трофея за купата на страната ни. Андреас Васев. Да бъдем максимално прецизни. Този финал е общо 14-ти за Михил Венков. Тук цитирам по памет, но мисля, че успехите в двубой за трофей за него са 5, а пораженията 8 до тук. А продължават проблемите за Траян Траянов. Изглежда много, много вероятно бившият централен защитник на Локомотив София да не успее да продължи тази среща. Вместо него в игра най-вероятно ще се появи Жиньо, още една от новите придобивки в състава на Черно море. Португалец, централен защитник на 30 години е Жиньо. Между другото, Жиньо бе титуляр, когато те съперници се изправиха един срещу друг във Варна и когато Черно море инкасира 3 попадения.
една добра и една лоша новина за Черно море. Добрата е, че тима води в резултата, лошата е, че наистина изглежда, че Траян Траянов няма да успее да продължи, а сега това се потвърждава с включването на Пауло Жиньо. Се представи максимално добре в първата битка с Лудогорец от този сезон. Пауло Жиньо тогава бе заменен, а след това Никола Спасов спря да му гласува доверие. Ето, че сега има възможност за реванш, както срещу Лудогорец, така и всъщност докаже на Никола Спасов, че има място в титулярния състав. Контузията на Траян Траянов ми дава повод да ви разкажа какви са кадровите проблеми в двата състава. Трайно контузен е Бакари, а не напълно възстановен Бекир Расим в редиците на Черно море. Извън групата заради решение на Никола Спасов остана Хуан Варея. Но пък добрата новина, разбира се, за връщането на Мехди Борабия. Още веднъж футболист на Черно море стигна първи до топката, след като тя бе хвърлена в наказателното поле на шампионите. Този път това като че ли бе Живко Петков. А вече повече от 10 минути Лудогорец изглежда неспособен да отвърне на удара, който получи с попадението на Мехди Борабия. Марк Клок. Живко Петков. Изстрел на Живко Петков. Много силен, но топката премина над вратата. Още една интригуваща ситуация обаче. В половината и много близо до наказателното поле на Лудогорец. Черно море играе добре и това е видно. А Лудогорец не. Марселиньо. Дяков се подхлъзна и загуби, след това сблъсък между Светослав Дяков и Живко Петков. Нарушение на капитана на Лудогорец, нарушение за което той ще получи първия жълт картон в тази среща. Знаеше Светослав Дяков, че просто няма право да оставя Живко Петков да напредне, след като му отнее топката. Не бяха готови да се прегрупират разградчани в отбрана и с риск да получи официално предупреждение. Той дори цинично изрита Живко Петков. Класически жълт картон. Живко Петков със сигурност изпитва болка след този ритник, който получи от Светослав Дяков. Не изглежда обаче като да има сериозен проблем, който да му попречи да се върне много бързо на терена. Михаил Бенков. И отново зелените загубиха. А Мехди Борабия не успя да овладее край тъчлинията. Има възможност да коментирам първият двубой изобщо на Черно море през този сезон. Това бе сблъсък от втория предварителен кръг на Лига Европа срещу Динамо Минск в Разград. За него обаче след малко добра визия от Георги Китанов напусна пределите на вратарското си поле, за да овладее топката и да изпревари Жуниор Кишедата. В онази среща Мехди Борабия действаше горе-долу по този начин, много близо до перфектността. Защото до момента, след близо половин час от началото на срещата, ми е трудно да се сетя за грешно отиграване от мароканеца. Сега Марк Клок от нея, Мехди Борабия наляво, Матиас Куриор. Стенио, вместо да стреля веднага, реши да овладее топката и тя му бе избита. Още веднъж обаче Черно море изглежда много опасен, когато атакува. Тогава в двобоя срещу Динамо Минск, пък тъкмо обаче Мехди Борабия пропусна да покрие човека си, концентриран от тъкъв удар, и Черно море допусна изравнително попадение, а след това загуби много тежко в Беларус.
крайния резултат и там бе 0 на 4. Пък Черно море е приключил на среща в числен нормален състав. И играе в по-голямата част от мача с 10 души. Куриор. Разградчани вече се затрудняват дори да си подават достатъчно добре топката в собствената половина. Това се дължи, разбира се, на много агресивните действия от страна на Черно море. Двама-трима в противниковата половина. Те обаче не спират да пресират противниковите футболисти и да се стига до тези неточности. Не изглежда чак толкова нелогично. Много-много позитиви за представянето на Черно море в първия половин час от боя. И честно казано, нещо добре в това на Лудогорец. Бъдете сигурни обаче. Играта на разградчани ще се промени и това може да стане сега. Няма обаче изравнително попадение тук. Лука Саша се включи. Топката обаче премина над вратата след прехвърлящия изстрел. Георги Китанов бе преодолян. Великолепно подаване на Марселино. Включване на десния край бранител на Черно море доведе до попадението в 15-та минута. Сега включване на десния край бранител на Лудогорец можеше да доведе до изравняването на резултата. Когато имаш активност по двата фланга, когато левия и десния бек са достатъчно агресивни в противниковата половина, за съперника става трудно. Светослав Дяков. Когато ви казах, че Лудогорец просто няма да остави нещата така, разградчани създадоха и най-доброто си положение в двубоя. Защото ми се струва, че зелените няма да продължават да бъркат толкова регулярно тук до края на срещата. А когато изчистят представянето си, съм сигурен, че натискът на вратата на Георги Китанов ще се засили и то сравнимо повече. Виждам това в момента. Препелица. Това са и румънеца, който пристигна от стяла с страхотна визитка. До момента обаче така и не успява да сформира достатъчно стабилен тандем с Светослав Дяков в центъра на халфовата линия. Изобщо трудно можем да намерим човек в топ форма в състава от Лудогорец. Дяков. Марселиньо. Подаване към Кишада. И има извършено нарушение на Жиньо срещу Жуниор Кишада. Чудесна позиция и за пряк обстрел. А веднага Марселиньо побърза да вземе топката в ръцете си. И тъкмо той изглежда като най-вероятният изпълнител на това статично положение. След като в това от последните три мача Лудогорец дори не допусна попадение срещу Черно море. 2 на 0 в Разград и 0 на 0 в Варна. Всъщност последователността е обърната. Преди да дойде последното 2 на 3. Сега Лудогорец много рано инкасира гол. И има около 10 минути. Дори малко повече до края на първото полувреме, за да го върне. Марселиньо ще бъде изпълнителят. Няма друг футболист в зелено около топката. Изстрел на Марселиньо. Подхлъзна се обаче и той. Не е първия играч, който виждаме да губи баланса си на терена. Много е мек терена на стадион на Лазури и това явно се отразява на несвикналите с подобно тревно покритие футболисти, защото видяхме подобни подхлъзвания от двата отбора. Припомнете си как Мишо Венков загуби равновесие, след това и Светослав Дяков, когато получи жълт картон секунда по-късно. И сега Марселиньо при изпълнението на това статично положение. И веднага свободен удар от другата страна след нарушението на Козмин Моци срещу Живко Петков.
Изстрел рикошет и това би трябвало да бъде ъгъл в удар. Не съм сигурен, че този удар на Стеню щеше да задони Владислав Стоянов. Прекалено слабо бе отправена топката, но сега друга опция пред варненци. Отново статично положение, отстрани обаче този път Матиас Куриор. Праща топката в наказателното поле. Живко Петков се размина с нея и въпреки това имаше нужда футболист на Лудогорец да играе с нея на гол линията. Още веднъж сбъркаха разградчани. Върджил Мисиджан. В наказателното поле, в крайна сметка, Мамуту Кулибали първи стигна до топката. Не мисля обаче, че ударът му бе в очертанията на вратата. И дори там да не се бе намесил Марселиньо, може би. Едва ли щеше да се стигне до второ попадение. Центриране към Марселиньо. На Натанел. Дяков. И Марселиньо не играе достатъчно често с топката. Още по-рядко до нея стига Върджил Мисиджан. Коефициента на полезно действие на Вандерсон е много нисък. Поне до тук. Може би най-активният от четворката в предни позиции за тима от Разград е централният нападател Жуниор Кишеда. Той опитва да се надиграва един на един с футболиста на Черно море и успява в някои случаи, когато обаче тези зад гърба му не успяват да се измъкват по този начин, както го прави Жуниор Кишеда. Оттам идва и недостатъчната ефективност и недостатъчното положение пред вратата на Черно море. Марселиньо. Съборен е от Мехди Борабия. Това трябва да бъде нарушение и е. И възможност за поправка за Марселиньо. Този път обаче Върджил Мисиджан си нагласи топката. Изпълнителят ще бъде тъкмо 22 годишния футболист. Напрежението сега е за Георги Китанов. Изстрел на Мисиджан и той се подхлъзна. Това започва да се превръща в проблем. В проблем обаче в по-голяма степен като че ли за Лудогорец. Жълт картон за Жуниор Кишеда за това, което стори тук. Срещу Андреас Васев струва ми се, защото виждам срещу Марк Кок всъщност е нарушението. Но виждам, че Андреас Васев и Матиас Куриор са сменили местата си. Сега Куриор е по десния фланг на атаката на Черно море, а Андреас Васев от другата страна. Титанов търси Живко Петков. Доста по-борбен футболист е Живко Петков от Вилиан Бижев, който бе предпочитан на първи избор на върха на атаката на Черно море, както през миналия сезон, така и в началото на този. Сега обаче е възможност за Живко Петков на свой ред да се пребори за титулярно място, след като получава доверието на Никола Спасов. И щеше да направи много, много повече за себе си, ако се бе разписал веднага, след като Мехди Борабия откри резултата. Пък и за Черно море. И за пореден път футболист в зелено
загуби баланса си. Джуниор Кишада, който в последните минути действа в ролята на плеймейкър. Неизменно през него преминават атаките преди да стигнат до някои от тримата в предни позиции. Става въпрос, разбира се, за Вандерсон, Върджил Миси, Джани Марселино. Куриор. Сега срещу него е Натанаел. Козмин Моци го пресрещна. Различни като стил са Матиас Куриор и Андреас Васев. Жълт картон междувременно за Мамуту Кулибали. А изпълнението на това статично положение е върнато от Станислав Тодоров и ще бъде повторено. Отлично осъзнаваше Мамуту Кулибали, че тук ще бъде официално предупреден. Тази атака на отговорец обаче изглеждаше опасна. Дяков назад към Терзиев. Продължава Бруно Рибейро да залага на този тандем в центъра на защитата. Георги Терзиев и Козмин Моци. И все още изглежда, че двамата не са се сработили максимално добре. Струва ми се, това най-ясно се видя при шанса за Живко Петков, когато Георги Терзиев покри засадата. Факт е, че Георги Терзиев и Козмин Моци не изиграха заедно в титулярен състав на Лудогорец нито един двубой през пролетта. Центриране в наказателното поле. Мамуту Кулибали изчисти. А голф удар за Лудогорец ще има. Топката напусна пределите на терена. Опасно бе подаването непосредствено пред гол линията. Минута. Никакъв проблем за Мехди Борабия. Играта обаче продължава, въпреки че има футболист на Черно море, който лежи в собственото си наказателно поле. Тук ми е трудно да видя кой е той. Стефан Станчев е това. Не, всъщност не е Стефан Станчев. Мехди Борабия. По-скоро. Че ли много лошо си удари ръката след сблъсъка с Георги Терзиев. А това ще бъде ужасяваща новина за Никола Спасов. Ако трябва да се лиши непосредствено преди края на първото полувреме, още преди почивката и от услугите на най-креативния си футболист всъщност. Още веднъж попадението на Мехди Борабия. Великолепно изпълнение от марокканеца. Изправи се той. Това е добре за Черно море. Доста критики отнасят всички в клуба на варненци от феновете на отбора в последно време. Дори председателя на фен-клуба на варненци, на националния фен-клуб, даде изявление, в което той заяви, че феновете на тима са обединени около мнението, че в отбора трябва да се налагат юноши. Всъщност юношите на Черно море се представят великолепно в своята възрастова група и трима от тях бяха повикани от националния селекционер на България Светослав Тодоров за контролата срещу Италия, която между другото ще започне след четвърт час. Опит да бъде изненадан Владислав Стоянов от дистанция от Мехди Борабия. 4 минути ще бъде допълнителното време на първата част. Изглежда внушително, но напълно логично. След принудителната смяна в състава на Черно море и няколкото влизания на медицинските лица. То определено има към какво да се обърнат варненци, а именно към младостта, ако решат да вливат свежа кръв в този състав. Футболисти като Николай Минков, като Стефан Иванов, като Емил Илиев. Сега обаче шанс за Кишада!
Блокиран е ударът му и топката стига до обятията на Георги Китанов. Прекрасна възможност за Джуниор Кишада. Ще видим още веднъж положението. Прекрасна намеса на Стефан Станчев, който се хвърли в краката на Джуниор Кишада. Не му позволи да стреля в същото време и игра абсолютно чисто срещу централния нападател на Лудогорец. Много, много добра проява на Стефан Станчев. И ако до сега говорихме за отличното представяне на Мехди Борабия до тук, то това на Стефан Станчев ми се струва, че е не по-малко добро. Върши отлично ангажиментите си в защита. Асистира за попадението. Можеше да се превърне в асистенти за евентуален втори гол, ако не бе пропуска на Живко Петков. Андреас Васев отляво. За първи път, откакто отида на този фланг, Андреас Васев играе с топката. Марк Клок. Живко Петков. Стенио. Предпочитат варненци да разиграват топката и да дочакат при този резултат почивката. Колибали. Вандерсон. Още веднъж много агресивна игра от Стенио. След това и Живко Петков помогна и пресече паса на Вандерсон. Това е което Никола Спасов иска да вижда от своите възпитаници. Сигурен съм в това. Подобно себераздаване. Великолепно първо полувреме за Черно море. Само позитиви от представянето на варненци до тук, защото те наистина изглеждаха като по-класният, като по-обрият отбор през първите 45 минути. И сега предизвикателството е пред Лудогорец да отвърне след почивката, защо не и в оставащата около минутка и половина до края на допълнителното време на първата част, на минималното продължение, назначено от Станислав Тодоров. Дяков. Още веднъж много, много лесно загуби топката Марселинио. Подаване към Матиаса Куриор. Пресечено е то от Натанаел. През фланга на Натанаел стана гола. И не ми се струва като да бе достатъчно ефективен и достатъчно напорист в предни позиции, за да помага на Вандерсон по този фланг. Не най-обнадеждаващото действие на Натанаел и тук не се разбраха с Андрей Препелица. И още веднъж топката е буквално подарена на Черно море. Това трябва да бъде нарушение. И картон за Лука Саша. Второ официално предупреждение в състава на Лудогорец. След Светослав Дяков сега жълт картон и за Лука Саша. И последната възможност през първото полувреме отново ще е за Черно море. Ако трябва да бъда максимално честен, ми е много, много трудно да обясня защо Лудогорец изглеждаше по този начин през първите 45 минути. Прекалено много бяха грешките. Като при разиграването на Лудогорец още в собствената му половина, честно казвам, на мен ми изглежда така, сякаш тези футболисти се виждат за първи път изстрел, който попада в стената. И това е края на първото полувреме. Черно море след 45 минути игра на стадион Лазур в Бургас води срещу Лудогорец с 1-0 и е на едно полувреме от спечелването на първата суперкупа в своята история. Лудогорец ще трябва да промени много неща след почивката, ако иска не само да изравни, но и да направи пълен обрат и да стигне до третия си подобен трофей. Много, много добро представяне на Черно море и колкото позитивно бе то за варненци, толкова негативно бе това, което видяхме от шампиона на България през първите 45 минути. Много важна пауза сега и за двамата треньори, а интригата остава за второто полувреме. Останете с нас и с коментарното ни студио с водещи Илия Ненев.
Връщаме се обратно на стадион Лазур в Бургас, където изненадата, дори сензацията е на път да се случи, защото Черно море води срещу Водогорец с 1-0. Може би според предварителните очаквания варненци бяха в ролята на аутсайдери. Сега обаче това съвсем не изглежда така, след като видяхме първите 45 минути от тази среща. Виждате още веднъж попадението на Мехди Борабия в 15-та минута. Голът, който разделя двата отбора до тук. Веднага след това положение Черно море имаше прекрасно ново да отбележи и втори гол. Живко Петков обаче го пропиля, след като се озова очи в очи с стража на Лудогорец Владислав Стоянов. По-добра бе играта на варненци. Много изчистено представяне от тях в защита, изключвайки една възможност за Лукас Саша през първото полувреме и блокиран изстрел за наш жуниор Кишеда от Стефан Станчев. Всъщност това бе всичко, което Лудогорец сътвори в офанзивен план, и кредита за неспособността на Лудогорец да създава опасни ситуации пред вратата на Черно море трябва да отиде изцяло върху играта в защита, която варненци ни показаха през първите 45 минути. И ако продължат по същия начин и през второто полувреме, тимът ще бъде много-много близо до първата суперкупа в своята история. Много грешни подавания от Лудогорец, много неточности в действията на футболистите от Разград. Те дори се затрудняваха да запазват баланс и по терена на стадион на Лазур. Сега ще трябва да ни се покажат в съвсем различно лице и да покажат наистина пълните си възможности, за да могат да преодолеят препятствието от Черно море. Препятствие, което ги дели от втория трофей за тях през календарната 2015 година. Всъщност, който и от двата отбора да спечели трофеят, ще бъде втори за него през тази година. Единият отбор се наслади на титлата през миналия сезон, а другия на купата на, на купата на страната, простете. Без промени в двата лагера. След 15-минутната пауза Владислав Стоянов е на вратата на Лудогорец с 21 номер в защита. Отляво с 6 новото попълнение на Танел Пимента. От другата страна с 8 номер Лукас Саша, който има жълт картон в центъра на защитата, са Козмин Моци и Георги Терзиев. Останалите след тази атака, о какво спасяване на Георги Китанов. Прекрасен шанс за Лудогорец, изумително спасяване обаче от вратаря на Черно море. Ето за това Китанов е поставен вече като номер едно на вратата на варненци и спечели спора с Александър Чановиц за това кой да бъде титулярен страж на Черно море. Прекрасен рефлекс. Много, много красива ситуация на старта на второто полувреме. Като си ли Андрей Препелица се бе включил и стреля топката с глава. Удара на руманеца обаче бе брилянтно париран от Георги Китанов. Един от най-красивите моменти в срещата до тук. Лудогорец продължава да изостава. Ето обаче, че не бяха изминали и две минути от началото на втората част, когато тимът от Разград бе съвсем близо до това да възстанови паритета в Бургас. В средата на терена за Лудогорец Светослав Дяков с капитанската лента и Андрей Препелица. Пред тях Марселино, по двата фланга Върджил Мисиджан и Вандерсон, а на върха на атаката на зелените е жуниор Кишада. За Черно море Георги Китанов е на вратата и вече имахме възможност да се насладим на уменията му. Пред него в защита от дясно Стефан Станчев, отляво Михаил Венков с капитанската лента. В центъра Траян Траянов бе заменен принудително преди почивката от Пауло Жиньо. Сега той е партньора на Мамуту Кулибали в сърцето на отбраната на Черно море. Прекрасна работа от двамата дефанзивни полузащитници преди почивката на варненци, Марк Лок и Стенио Дос Сантуш. Сега тъкмо Стенио стреля, ударът му обаче е блокиран. Пред тях действа голмайстора в двубоя до тук
Мехди Борабия. На двата фланга са Матиас Куриор и Андреас Васев, а на върха на атаката Живко Петков. Започнах коментара си през второто полувреме, че тази развръзка изглежда доста изненадваща, дори от статистическа гледна точка, ако щете. Защото в 11-те двубоя между Лудогорец и Черно море, откак Лудогорец влезе в А-група през 2011 година, тимът има само две поражения. Те могат да станат три, да бъде много близо това да се случи, ако Матиас Куриор бе успял да комбинира с Живко Петков. Можеше, разбира се, да опита директен обстрел. В последните 6 двубоя между тези съперници Лудогорец е без поражение, печелейки половината от тях. В два от последните 3 тимът от Разград дори не допусна попадение. И всички тези негативни за Черно море статистики могат да бъдат променени, ако варненци не допуснат гол от тук до края на двубоя. Може би тук е момента да ви кажа и какво ще се случи, ако тази среща завърши наравно. След последния съдийски сигнал на главния съдия на двубоя Станислав Тодоров от Шумен, ще се пристъпи директно към изпълнение на ДУСПИ. Няма да има две продължения от по 15 минути. Това предвижда регламента, по който се провежда Суперкупата на България. Георги Терзиев. Светослав Дяков. Още една отлична намеса на Марк Клок. Върджил Мисиджан. Сега отляво. А от другата страна е Вандерсон. Така започва Лудогорец през второто полувреме. С Върджил Мисиджан срещу Стефан Станчев, а Вандерсон срещу Михаил Венков. След като през първото полувреме Мишо Венков не даде на практика никакви възможности на Върджил Мисиджан. Добре, една, но тя дойде след подхлъзването тогава на Михаил Венков. Не се стигна обаче до удара. Това е нарушение на Матиас Куриор. Потърпевшият бе Вандерсон. Жълт картон и за Матиас Куриор. Мамуту Кулибали е другият футболист в редиците на Черно море, който е официално предупреден. Трима са играчите на Лудогорец, които вече имат жълти картони. Това са Джуниор Кишада, Светослав Дяков и Лукас Саша. Оставен Върджил Мисиджан близо до границата на наказателното поле на Черно море. Този кадър той не се вижда, но там няма футболист на Черно море. Топката обаче е центрирана непосредствено пред Георги Китанов. Има извършено нарушение срещу стража на варненци. Георги Терзиев му се извинява. Терзиев е вторият най-млад футболист в този титулярен състав на Лудогорец. Най-младият е 22-годишният Върджил Мисиджан. Георги Терзиев е на 23. А в момента феновете на Черно море скандират името на своя любимец Георги Китанов. Той е юноша на клуба. И е много почитан и обичан във Варна. Поне от феновете на Черно море, разбира се. Кишада не успя да намери Вандерсон. Топката бе отнета отново от Марк Клок, а след това Мехди Борабия към Матиас Куриор. Лошо се поведе обаче. Куриор и тъчът ще бъде за Лудогорец. Проблеми за Марк Клок. Бе много лошо настъпен от Андрей Препелица. Много бързо обаче холандеца се изправи. Лука Саша. Георги Терзиев. Кулибали.
Михаил Венков. Не е чак толкова активен на Михаил Венков в атака. Но върши наистина перфектно задълженията си в отбрана. И води с примера си останалите си съотборници. Още едно много, много енергично представяне от Михаил Венков. Досадна грешка тук обаче на Марк Пок и той след това наруши правилата, за което ще получи жълт картон най-вероятно. Да. Препелица му отне и след това Марк Пок не позволи на Андрей Препелица да продължи с топката. Общо 6 жълти картона вече, по 3 за двата отбора. Опит да бъде изненадан на Георги Китанов. Няма как да не повиши самочувствието си Китанов след спасяването в началото на второто полувреме. Трудно би могъл да бъде изненадан по подобен начин. Мехди Борабия, Дяков, Марселиньо, отново Светослав Дяков. Подаване в предни позиции, където е Жуниор Кишада. Отново недостатъчно точно обаче. На резервната скамейка на Лудогорец стражат Милан Борян, Александър Александров, Абела Нисе, Мишо Александров, Джоди Лукоки и Христо Попадин. А с номер 22 е футболистът единственият, чето име не ви съобщих. Това е Кафу. Още едно от новите попълнения дошли в отбора след отпадането на Лудогорец от Милсами в Шампионската лига. И най-скъпото, като дадени средства за него. Над 2 милиона лева бяха платени за Кафу. Между другото, той, ако не се лъжа, взе участие, точно така, взе участие в двубоя от Б-група срещу Верея за втория състав на Лудогорец. Преди това обаче, разбирам, че ще бъде извършена друга смяна в състава на Лудогорец. Ще видим коя ще бъде първа. Абела Нисе също е готов да се появи в игра и той бе сред титулярите в матча на втори отбор на Лудогорец срещу Верея. Изстрел от дистанция на Марселиньо, лъгов удар в полза на Лудогорец. Доста по-напористи са разградчани в началото на второто полувреме. 2 милиона и 200 хиляди евро. Това е цената, която Лудогорец плати, за да притежава Кафу. А Натаниел Пимента дойде срещу почти 1,5 милиона, 1,400 хиляди евро. Още веднъж. Обаче Черноморе се справи. И при този опит на Козмин Моци да затрудни Георги Китанов, никакви проблеми за стража на Черноморе. Още веднъж, като че ли първата смяна е променена. И от информацията, която получих от редактора ни тук, Борис Борисов. Първата смяна ще бъде включването на Кафу на мястото на Върджил Мисиджан, който сега пострада много сериозно след сблъсък с Стефан Станчев. Ще има жълт картон за Стефан Станчев. Като че ли двамата обаче са добре. Тежко бе влизането на Стефан Станчев. Още една опасност обаче. Лудогорец ще може да създаде след статично положение. До момента не се отдаваха много подобни възможности на разграчани заради много добрата игра в защита при отразяването на тези ситуации от Черноморе. Абела Нисе и Кафу са готови да се появят в игра. Настоящем, според информацията, която имам, Светослав Дяков
и Върджил Мисичан ще са футболистите, които ще напуснат. А предстои да разберем. Със сигурност единият, който ще напусне терена, ще бъде Върджил Мисичан. Това обаче ще се случи след изпълнението на статичното положение. Още веднъж то не доведе до опасност за вратата на Черно море. Много малко неща се получават в играта на Лудогорецкото. Както не се получи и този опит на Лука Саша да намери Вандерсон. Над 4 милиона лева. Толкова струва Кафу. Една колосална сума за родните ни стандарти. Не най-доброто представяне от Върджил Мисичан, което някога сме виждали. А и Светослав Дяков напуска терена. Сега капитанската лента ще отиде на ръката на Владислав Стоянов. Факт е, че Бруно Рибейро заменя капитана си и говори красноречиво и за това, че Светослав Дяков също не се чувстваше достатъчно комфортно на терена на стадион Лазур. Доста по-офанзивно може да действа Бела Нисе. И вътре в центъра на терена и непосредствено зад гърба на нападателя може да играе. Но Лудогорец ще изглежда по-атакуващо с Абел Анисе вместо Светослав Дяков. Проблемът е, че празните пространства в половината на тима от Разград за Черно море ще се увеличат, когато няма Светло Дяков, който да ги изолира. Венков. Ди Борабия не успя да се пребори за топката. Андрей Препелица обаче извършил нарушение срещу Борабия. Измина част от началото на тази среща. Черно море все още води срещу Лудогореца с 1-0 с попадението на човека, който ще изпълни свободния удар. Мехди Борабия в 15-та минута. Изключително красиво изпълнение след центриране от дясно на Стефан Станчев. Жиньо изчисти. Добре действие и той до тук, като че ли влезе в общия позитивен ритъм на представянето на Черно море. Сега обаче Абел Анисе отляво. Първия миг на несроточеност в отбраната на Черно море и отново там най-добре позициониран бе Михаил Венков, който изчисти топката, отиде на крака на Матиас Куриор. Никакви проблеми да преодолее той Лука Саша. След това и Препелица не може да го спре. Това изглежда много-много опасно от центриране. Проблемът тук за Черно море бе, че само Живко Петков бе в наказателното поле. И когато топката прехвърли Живко Петков, там нямаше друг футболист на Черно море, който да играе с нея. Васев. Пребори се за топката Андреас Васев. Марк Клок. Борабия. Притъпи се устрема на атаката на Черно море. Пасът е пак към Мехди Борабия. Чудесна техника от него. Пада той в наказателното поле. Няма обаче сигнал от Станислав Тодоров. А претенциите са за дуспа в полза на варненци. Веднага контратака, която приключва след като отново Пауло Жиньо стигна първи до топката. Още веднъж. Не. Това не е дуспа. Застана на място Андрей Препелица. Не видях и движение от него към тялото на Мехди Борабия. Иначе това, което Мехди Борабия опита да направи, бе много красиво. Много добре се завъртя. Обърна посоката. Сбърка тук Абел Анисе. Като че ли той бе футболистът, който връхлетя върху Живко Петков. Фалът обаче ще бъде в полза на Лудогорец. Това е решението на Станислав Тодоров. Жълт картон за Александър Чанович, резервния вратар на Черно море, заради несъгласието си с отсъждането на Станислав Тодоров. А и Никола Спасов бе предупреден заради бурната си реакция. По-скоро тук си мисля, че фаул не трябваше да бъде отсъждан. Още веднъж напористите действия
в халфовата линия на Черно море свършиха работа и предизвикаха грешката на Апела Нисе. Тук няма засада или всъщност има. Видяхме, че флагът е вдигнат. Андреас Васев не прати топката във вратата, но той почили с периферното си зрение. Видя, че флага на асистент рефера е вдигнат. Има като че ли засада. Отново много тънък момент. Но достатъчно убедително решение този път на Георги Тодоров. Но тук фалът е несъмнен. Много се накъса играта в последните минути. И Марселиньо получи жълт картон за това, което стори срещу Стеню. Абсолютно умишлено бе нарушението на Марселиньо. Трябва да кажем, че до момента съдиите всъщност няма да е пресилено, ако каже, че вършат перфектно работата си, а имаше напрегнати моменти и тънки решения, които трябваше да вземат. Засадите, които се вдигат обаче от асистентите, неизменно са верни решения. Както и при ситуацията в наказателното поле на Лудогорец, ми се струва, че Станислав Тодоров постъпи правилно. Куриор! Задържа Матиас Куриор, опита да комбинира с Мехди Борабя. След на рикошет топката все пак стигна до мароканеца, който обаче много лесно я загуби от Кафу. Той е сега на десния фланг. Мехди Борабя буквално го засече и Мехди Борабя ще получи жълт картон. Честно казано, престанах да броя официалните предупреждения. Мисля си, че това е 9 или 10, по-скоро 10. Шест официални предупреждения вече за футболисти на Черноморе и 4 на Лудогорец. Повече от половината играчи на терена за варненци вече имат официални предупреждения. Ще бъде тежко за Черно море от тук до края на двубоя. Особено ако Лудогорец вдигне пък макар и с малко качеството на представянето си. Да, вече съм казвал това, казах го. Когато Лудогорец отпадна от Милсами, но ще го повторя пак, този тим на Лудогорец е много, много далеч от този отбор, който радваше всички с изявите си през миналия сезон. Това прилича малко на стария Лудогорец. Домига обаче, в който не се стигна до грешното подаване на Лукас Саша. Марселиньо. След като през първото полувреме Джуниор Кишада се връщаше в тази роля и от него тръгваха атаките и тези остри подавания в предни позиции. Сега по доста по-позната схема действат разградчани, а именно в ролята на плеймейкър е Марселиньо. Кафу. Подаване към Лука Саша. Вижда се, че когато Лука Саша се включва в предни позиции, като че отбраната на Черно море не е готова за неговите пробиви. Видяхме го и през първото полувреме, видяхме го на два пъти и през второто. Ето откъде Лудогорец може да пробие. За тази цел обаче Лука Саша трябва да бъде все по-активен. Има ли фаул срещу Андреас Васев? Да. Така пък ще действа Черно море от тук до края на двубоя. Остава четвърт от срещата от редовните 90 минути. Вече сме в 68-та. Мехди Борабя. Подаване за Живко Петков. Не е най-ефективният футболист, който сме виждали Живко Петков, но не може да му се отрече, че се бори с цялото си сърце и с цялата си душа за каузата на Черно море. Преследва наглед загубени топки.
и не спира да поставя под напрежение и Козмин Моци, и Георги Терзиев. А физиката му определено му помага. Тук Натанаел игра с глава и постави началото на възможност за контратака на Лудогорец. Тя е спряна от Мамуту Кулибали. Много концентрирани са варненци в защита. Бяха такива през първото полувреме, такива са и сега. Анисе. И той с неточен пас. Пита да намери Вандерсон. Не му се получи. Още едно нарушение. Той е в полза на Лудогорец, извършено от Андреас Васев. И докато Бруно Рибейро направи две промени, Никола Спасов има право да извърши още две. А вече навлязохме в 70-та минута на двубоя. Резултат от края на първото полувреме, всъщност резултат от 15-та минута насам се запазва. А то е 1-0 в полза на Черно море. Георги Терзиев. Лукас Саша. Препелица. Пас на дясно за Кафу. Предпочета Михил Венков да не рискува. По-скоро се опитах като че ли да върне топката с глава към Георги Китанов. Но това съвсем не му се получи. А сега ще видим и възможностите на Кафу при изпълнението на статичните положения. Ето го подаването на бразилеца. Козмин Моци понече да играе с глава, бе изпреварен за пореден път. Доста по-разочароващ, лично ако щете за Козмин Моци, е финалът за тази суперкупа. От финала за една друга, точно преди една декада, тъкмо в двубой за суперкупа, но за суперкупата на Румъния Козмин Моци дебютира в редиците на Динамо Букурещ и оттам тръгна големият по футболен път. Онзи двубой Динамо Букурещ спечели срещу яростния местен съперник Стяла с 3-2. Още в първия си мач за Динамо Букурещ Козмин Моци стигна до трофей. Сега обаче той, както и неговите съотборници, са доста, доста по-далеч от суперкупата на България за 2015 година. Марк Клок има проблеми. Че ли получи схващане? А в игра се готви да влезе за Черно море много опитният Дани Георгиев. Той бе събеседник на нашия репортер Любослав Лозанов преди началото на срещата. Сам призна, че за него е изключително трудно да гледа този двубой отстрани. Съм убеден, че желанието му да помогне в заключителните минути, най-вече в дефанзивен план за Черно море, ще бъде внушително огромно. Красота по трибуните на стадион Лазур в Бургас. Сами се убедихте в това. Не обаче, струва ми се, чак толкова много привърженици, поне толкова, колкото да подхождат за двубой за суперкупа. Причини за това много, но крайният резултат е доста негативен. Когато играят един срещу друг шампионът и носителят на купата на България, ми се струва, че присъствието по трибуните трябва да е несравнимо по-голямо. Това обаче е една съвсем, съвсем различна тема.
неведнъж дискутирана при това. Играта междувременно бе подновена и ще продължи с тъч в полза на Лудогорец. Георги Тързиев. Черноморе вече с 11 в собствената си половина. Грешка на Марселиньо. Нищо интересно от него през второто полувреме. Няколко добри хрумвания през първата част. И той се позагуби обаче. Андреас Васев. Никакъв шанс по този начин да намери Живко Петков. Апела Нисея. След това Лука Саша прати топката напред, след като бе пресиран от Мехди Борабия. Кафу. Марселиньо. Мамуто Кулибали не успя да го спре. И сега в неговата зона могат разграчани да атакуват. Силно бе подаването на Марселиньо към Вандерсон. И тази опасност потенциална за Черно море отмина. Още преди на практика да е създадена. Наистина изглежда така, сякаш Лудогорец изцяло страда от липса на достатъчно идеи в предни позиции. Опитват се да измислят нещо хитро, нещо нестандартно, нещо, което не са правили до тук в срещата. Не им се получава обаче, дали заради грешен пас, дали заради недобро позициониране на футболистите. Дали заради това, че заради многото нови лица в отбора. Тимът е в транзитен период, в период на промяна. Но предстои много работа в отбора, за да стигне той до висините, които покори през миналата година. И казвайки всичко това, разликата остава само едно попадение. Струва ми се обаче, че каквото и да се случи от тук до края на двубоя, четвърт час преди него, можем смело да заявим, че Черно море играе много по-умно и използва най-силните си страни. Марселиньо. И тук топката премина прекалено далеч от Жуниор Кишада. Дани Георгиев и Тодор Паланков са готови да се появят в игра. По този начин Никола Спасов ще изчерпа правото си на смени. Дани Георгиев ще се появи на мястото на Марк Клока. Тепърва ще разберем, че място ще вземе Тодор Паланков. Може би най-универсалният футболист пък в състава на Черно море е Тодор Паланков. Действа с еднакъв успех и зад гърба на нападателя, по целия фронт на халфовата линия и дори като централен защитник. В ролята си именно на централен защитник се представи великолепно срещу Левски, тогава когато Черно море остана с 10 души на терена след изгонването на Стенио. Дани Георгиев вече е в игра на мястото на Марк Клока, в опит да бъде спечелен още няколко секунди. Никола Спасов ще изчака с включването на Тодор Паланков и няма да пусне и последния си боец едновременно с Дани Георгиев. Джоди Лукоки пък ще бъде финалната промяна в състава на Лудогорец. Марселиньо чудесно си измъкнал Дани Георгиев. След това обаче Мехди Борабия успя да го спре, а Дани Георгиев извърши нарушение. Ето за това желание от Дани Георгиев ви говорех. Излиза Жуниор Кишада, вместо него Джоди Лукоки. Ясна е и вътрешната ротация, която ще се случи сега в състава на Лудогорец. Джоди Лукоки ще застане на десния фланг, там където бе Кафу. А Кафу ще бъде в ролята на централен нападател. Веднага двамата смениха местата си. Апела ни се. Стигна все пак топката до Кафу след серия от рикошети. Борабия. Лука Саша му отне. Марселиньо, Кафу, възможност за гол и това е един на един или пак не. Има засада тук. Флагът на асистент рефера Иво Колев е вдигнат високо. Черно море оцеля при тази ситуация в 78-та минута. Да видим. Има
отново. Положение, което лесно можеше да бъде сбъркано от асистент рефера, то обаче се справи чудесно. Тук имаше засада наистина. Категорично се видя от това повторение. Добра работа от Иво Колев. Андреас Васев напусна терена вместо него. В игра Тодор Паланков. Още повече се уплътнява халфовата линия на Черно море с включването на Тодор Паланков. Дани Георгиев застана отляво, а от другата страна Матиас Куриор. Достатъчно уютно Дани Георгиев се чувства и в тази си роля. Сега помогна и в центъра на терена. Кафу се измъкна от Паланков. Всъщност Джоди Лукоки бе футболистът сега, който стреля, но ротацията в редиците на Лудогорец веднага се живи представянето на разградчани. Много си приличат Джоди Лукоки и Кафу, затова в първи момент се поколебах дали това е Лукоки или Кафу. Е, Лукоки бе. Това е засада. А минутите до края на редовното време вече са точно 10. Тази камера много трудно ще можем да преценим правотата на съдийското отсъждане тук. Топката обаче отново бе във владение на Черно море. Сега Матиас Куриор я загуби. Продължи обаче да се бори и спечели. Тъж в полза на варненци. Изглежда думите на Никола Спасов и разговорите, които той е провел с своите възпитаници, дават необходимия резултат. Черно море изглежда коренно различно от това, което ни показа срещу Левски. Защото тогава Никола Спасов бе първият, който призна, че неговият отбор просто не е създал достатъчно положение пред противниковата врата, за да може да претендира за нещо повече от срещата. Особено след като се озовал в ролята на догонваш в резултата. Това е реакцията от футболистите. И вместо Лудогорец да е такова в заключителните минути, сега топката се задържа в продължение на повече от минута пред наказателното поле на шампионите. Центриране, Джоди Лукоки игра с глава, Тодор Паланков върна топката в наказателното поле, тя стига до Владислав Стоянов. Той напред за Кафу. Михаил Венков с поредната си командна намеса. Вриял и кипял в подобни битки Михаил Венков. Паланков срещу Марселиньо. И отново толкова добре затвориха варненци тази зона, че се стигна до грешка при разиграването на топката. А тук е много вероятно и Натанаел Пимента да получи жълт картон за невъздържаната си реакция. Спести му го Станислав Тодоров. Като че ли той бе с гръб към ситуацията и не видя начина, по който удари топката в земята, новото попълнение на Лудогорец. Едно от тях, разбира се. С включването на Кафу и Джоди Лукоки в момента 5 от новите попълнения са на терена за Лудогорец, а това е на практика половината отбор.
изключвайки, разбира се, Владислав Стоянов на вратата, но от полевите играчи, петима в момента, които са на терена, през миналия сезон, не бяха част от Лудогорец. Джоди Лукоки. Кама Бела Нисе. Центриране, Кафу игра с глава, след това Кулибали изчисти. Мехди Борабия се бори във въздуха с Кафу и срещу себе си разбра, че е извършено нарушение. Много по-грамогласна е подкрепата към Черно море. Настроението на варненските фенове несравнимо по-добро в момента. Мисля, че и сами можете да чуете начина, по който те подкрепят своите любимци. Особено в заключителните минути. Борабия срещу Лукоки. Паланков. Апела ни се. Марселиньо. След това надскочи Тодор Паланков. Ще успее ли Кафу да се пребори за топката? Да! Подава веднага към Марселиньо. Той към Вандерсон. Изстрел с глава на Кафу. Много, много слабо бе пратена топката към Георги Китанов. Абсолютно непокрит. В центъра на наказателното поле бе оставен Марселиньо. Ето тук, ако Кафу бе избрал да продължи пътя на топката с глава към Марселиньо, си мисля, че бе много, много по-вероятно да се стигне до изравнително попадение. Включването на Кафу обаче е обещаващо. Много мощен физически, много бързо същото време. Изглежда и разполагаш с добра техника. Футболист точно това, от което Лудогорец има нужда в предни позиции. Защото с включването на Жуниор Кишадава в титулярния състав се губи част от необходимото физическо присъствие на върха на атаката. А Кафу го носи у себе си. Извън дори разширения състав на Лудогорец за тази среща. Остана още един млад футболист. Центриране в наказателното поле междувременно. С което моряците пак се справиха. Докато ви разказвах за Светелин Чунчуков, че е оставен извън на групата за мача. Той е другият вариант пред Бруно Рибейро за правилото, което бе въведено в А-група, да има футболист български до 21 години в титулярния състав на отборите, във всеки от футболите. Започват да изглеждат изключително изморени футболистите и на двата отбора. Вандерсон е футболистът, който в момента лежи в наказателното поле на Черно море. Това не помага на Лудогорец. Явен е проблемът на Вандерсон обаче. Ще трябва бързо да го преодолее, в противен случай заради изчерпаните от Бруно Рибейро смени. Лудогорец ще трябва да завърши тази среща с 10 души. Разбирам, че и Мамуту Кулибали се бори в заключителните секунди с постоянни крампи. И дори е поискал смяна. Явно и той, не осъзнавайки, че Никола Спасов не може да прави повече. Венков изчисти. Прекрасна работа в центъра на терена от Стенио. А след това Живко Петков попречи на футболиста на Лудогорец да подновят бързо играта. Марселиньо. Джоди Лукоки. Центриране на Джоди Лукоки, рикошет в крака на Михаил Венков и ъгъл удар в полза на Лудогорец в края на 88-та минута на матча.
Още веднъж Михаил Венков не позволи топката да премине отвъд него. Лукоки пък ще центрира. Стефан Станчев докосна топката точно толкова, колкото това да бъде достатъчно. Кафу да не успее да я овладее и да стреля. Лукоки. Грешка и на Джоди Лукоки. А Вандерсон все още получава лекарска намеса. Той отива към резервната скамейка. Няма да доиграе тази среща Вандерсон. Лудогорец с 10 души в последните минутки на матча. Много интересна и съдбата на Джоди Лукоки, между другото, който преди малко бе в центъра на събитията. Той е Национална демократична република Конго, но още като 4 годишен, заедно с родителите му, емигрират в Холандия заради първата конгоанска война между 96 и 97 година, след която Заир стана Демократична република Конго. Той е футболиста, който отбеляза дебютното попадение изобщо за предишния си отбор ФК Цволе в Европа при първото участие на тима в евротурнирите, след като през 2013 година Цволе спечели купата на страната. Добра работа на Михаил Венков. Изчисти с глава между двама футболисти. След само един сезон в ФК Цволе обаче Лукоки, дойде в Разград и дойде с амбицията да погори Шампионската лига. Ще трябва да изчака обаче поне една година. Допълнителното време на срещата ще бъде 5-минутно. Апела ни се чудесно овладя. Топката буквално се залепи за крака му. След това и добра техника. Създаде си пространство да центрира. Направи го. Изстрел след това от въздуха. Топката обаче преминава в страни от целта след акробатичния опит на Марселиньо. В крайна сметка, въпреки зрелищността на изпълнението на бразилеца, то по никакъв начин не представляваше заплаха за Георги Китанов. След отпадането от Милсами, ръководството на Лудогорец гласува доверие на този треньорски щаб начело с Бруно Рибейро. Сега, когато възможността за трофей е на път да бъде загубена и да си отиде безвъзвратно в миналото, дали ще продължи да бъде толкова силна подкрепата към португалския наставник? Защото не резултата, а представянето на Лудогорец е това, което буди много сериозни притеснения. Защото точно когато всички помислиха, че Лудогорец ще набере скорост след двете последователни победи, именно над Черноморе и срещу Левски, дойде равенството в Монтана. Равенство, което много лесно можеше да бъде и поражение за разградчани. И то срещу Новак в Агропа, за да дойде и тази продукция сега срещу Черноморе, в която много трудно може да се намери нещо хубаво. Честно казвам, лично за мен единственото е включването на Кафу, защото този футболист ми хареса за краткото време, в което престоя на терена. Стеню. Всичко изглежда толкова лесно тук за Черноморе. Всеки един от футболистите на Никола Спасов изпълнява стриктно задълженията си. И Лудогорец се мъчи. Още един жълт картон. Този път за Тодор Паламов. Не съм сигурен колко от футболистите на Черноморе останаха без официални предупреждения. Не са много. Лукоки. Центриране на Джоди Лукоки. Право в ръцете на Георги Китанов. Започвайки от него, преминавайки през всеки един от бранителите. Разбира се и
Добавяйки факт е, че халфовата линия на Черно море спечели битката с тази на Лудогорец. И активните действия на Живко Петков в предни позиции. Няма футболист от Варненци, който да не заслужава похвала. А започна да тече и четвъртата минута от 5-минутното добавено време. Когато Стеню не успя да задържи топката в пределите на терена. Последни възможности за тима от Разград. Няма да има такава сега, след нарушението на Марселиньо. Той е един от официално предупредените, затова не предприема други мерки. Много добре застана Михаил Венков пред Марселиньо. И показа на Станислав Тодоров, че е имало контакт между двамата. Подчерта контакта между двамата. А Живко Петков продължава да пресира в предни позиции. Доказателството за това, което носи Живко Петков на този отбор на Черно море. Да, не носи попадения, видно е. Но това не означава, че не е достатъчно полезен. И в този отбор има кой да бележи. Не е това най-големия проблем на Черно море. Паланков. А когато варенци играят по подобен начин, те са способни да се справят с всеки един отбор в А-група. Разбра го Левски през май, разбира го и сега Лудогорец. Дали Станислав Тодоров ще остави топката да бъде пратена пред наказателното поле на Черно море? Много е вероятно това да се случи. Все още 5-те минутки не са изтекли. Кой ще скочи най-високо? Прекрасна работа на Мехди Борабия. Там бе и Живко Петков, двамата най-снажни футболисти заедно с Мамуту Кулибали. Още едно подаване в предни позиции, в мига, в който Станислав Тодоров дава последния съдийски сигнал. А Черно море печели своята дебютна суперкупа на България. Още един триумф през 2015 година за варненци, предвождани от Никола Спасов. И правещи така, че Черно море е дълб. Опровергава всяка една от прогнозите. Никой не даваше шанс на варненци срещу Левски през май. Черно море стигна до купата на България. Сега моряците отново изглеждаха в ролята на абсолютен аутсайдер срещу възраждащия се Лудогорец. Е, Черно море спря възхода на тима от Разград. А разочароващия резултат остава за шампионите. Единственото попадение в тази среща реализира Мехди Борабия още в 15-та минута на двубоя. Прекрасно центрирано от дясно на Стефан Станчев и великолепен завършващ удар от въздуха на марокканския полузащитник. С това попадение Черно море спечели трофея за 2015 година в Суперкупата на България. Страхотна е радостта на варненци. Огромно е разочарованието, разбира се, за Лудогорец, защото след продължаващата много солидна трансферна политика на отбора от Разград, подобни резултати и подобна игра са крайно неприемливи. Да, постоянно се говори за това как Лудогорец трябва да гради отбор за след една година, когато отново ще има възможност евентуално да атакува групите на Шампионската лига. В момента обаче Лудогорец не изглежда като отбор, който е готов да го направи. А ние ще направим кратка рекламна пауза. След това ще се върнем, предполагам, в коментарното ни студио, преди да се насладим и на церемонията по връчването на трофея в Суперкупата на България за 2015 година. Първите, които ще вземат своите медали и възпоменателни плакети за това, че взеха участие в финала за Суперкупата на България за 2015 година, са съдиите, главният съдия Станислав Тодоров и неговите асистенти Иво Колев и Георги Тодоров, разбира се, и четвъртия съдия Никола Попов. И тук е, може би, момент още веднъж да кажем, че в този двубой конкретно съдийската тройка
свърши своята работа перфектно. Имаше доста спорни ситуации. При всяка една от тях съм склонен да твърдя, че Станислав Тодоров и неговите помощници отсъдиха вярно. Великолепна работа. И когато съдиите се справят добре, си мисля, че трябва да бъдат поздравявани. Точно така, както са критикувани яростно, когато бъркат. Но този път просто няма за какво да бъдат критикувани. Още веднъж прекрасна работа от съдиите. А сега е ред на Лудогорец да се качи по стълбите. Не обаче в правилния момент за тима от Разград. Не е това, което футболистите искат. Светослав Дяков получава първи своите медали. Красен Кралев, министърът на спорта, е човекът, който ги връчва. Стефан Капралов е другия. Мисля, че достатъчно говорихме за начина, по който Лудогорец изглеждаше в тази среща. Предстои да разберем обаче, когато тези последните от новите попълнения навлязат в своя ритъм, дали те няма да бъдат позитивната промяна, светлия лъч и разликата за тима от Разград. Защото с потенциала, който Лудогорец притежава, продължавам да си мисля, че този отбор на практика е без конкуренция в битката за шампионската титла в България. Целите обаче пред тима от Разград би трябвало да бъдат много, много по-високи, защото да, Лудогорец може да сбърка, така както се случи сега в един матч. Неговите конкуренти обаче все си мислят, че ще бъркат повече и в крайна сметка шампион отново ще бъде този отбор. Това обаче, което е нужно на Лудогорец, е да бъде постоянен участник в груповата фаза на шампионската лига, защото отбори, които разполагат с далеч по-скромен финансов ресурс, го правят. Защо да не го прави и българския парламент, особено след начина, по който този отбор е управляван и след инвестициите, които се правят в него. Бруно Рибейро и неговия щаб също получават медалите си на победени в срещата. А една много положителна статистика за Лудогорец приключва тук. След 6 последователни мача срещу Черно море без поражение, в първия изобщо турнирен сблъсък между двата отбора ликуваше именно тимът на варненци. Следващите дни ще бъдат много, много интересни в Разград. Защото когато разполагаш с подобна класа, резултатите трябва да я затвърждават. А това от началото на сезона не се случва. Първо бе разочарованието, наречено и Осами. Сега и пропуснатия трофей. Суперкупата на България. Трофей, който ще отиде в ръцете на тези футболисти. И трябва да кажем напълно, напълно заслужено. Защото да, като потенциал Черно море може да отстъпва на Лудогорец, но характера, но духа, но желанието за битка и тази непримиримост, която видяхме у възпитаниците на Никола Спасов, просто заслужиха победата в тази среща. Още веднъж можете да се насладите на попадението, което реши сблъсъка за Суперкупата на България през 2015 година. Голът на Мехди Боръбя. Гол достоен да спечели всеки един матч. Е, спечели го за Черно море. И така варненци стават седми отбор в историята на това състезание, на този двубой, може би е по-точно да го наречем, на двубоя между носителя на купата на страната и носителя на шампионската титла на страната. Та Черно море става седми отбор, който печели Суперкупата на България. След ЦСКА, Левски, Лудогорец, Литекс, Берое и Локомотив Пловдив, ето че дойде и мигът на варненци. Мигът на Черно море. Последен по стълбичките ще се качи
капитанът Михаил Венков, човекът, който ще ликува с 6-ти различен трофей в своята кариера, в своята 14-та поява на финал, независимо дали става въпрос за купата или за суперкупата на България. Един от най-титулованите ни футболисти и определено футболист, който заслужава да се наслади на своя миг. Аз съм сигурен, че това ще бъде един от най-любимите. ЦСКА е рекордьор с 4 трофея. Левски има 3. Лудогорец е с 2 и пропусна възможността да се изравни с Левски. По един имат Литекс Берое и Локомотив Пловдив. Сега в тази елитна компания, в този списък с победители, ще се присъедини и отборът на Черно море. Да, може да бяха малко, но тези фенове оказаха огромна, внушителна подкрепа на своите родители. Отново в заключителните минути, тогава, когато бе най-важно за варненския тим, те също изиграха своята роля за успеха. И сега ще се насладят на един великолепен, един прекрасен триумф за варненския футбол, така както бе и в края на май. След разочарованието от радното отпадане от предварителните кръгове на Лига Европа, сега, като че ли този човек, Никола Спасов, така както вече е наричан адмирал Никола Спасов, като че ли получава своето изкупление и реванш пред феновете взима в същото време. Човек, който е изключително обичан във Варна. Човек, който се върне в отбора в един изключително тежък момент за Черно море. И в рамките на същата кампания изведе варненци до Купата на България. Сега отново започна разочароващо, но много бързо се върна усмивката за варненския футбол. А радостта и на Красен Кралев е огромна, защото той е бивш президент на Черно море. Дами и господа, носителя в финала за Суперкупата на България за 2015 година е Черно море. Стадион Лазур в Бургас и да се върнем в нашето коментарно студио, за да се насладите и на компетентния анализ на водещия Илиан Енев и на неговия гост Адалберт Зафиров. А разбира се, ние тук ще продължим да събираме с Любослав Лозанов най-интересните мнения след края на триумфа на Черно море, носителя на Купата на България за 2015 година. За мен бе огромно удоволствие да коментирам тази среща. Разделяме се. Първото включване от стадиона в Бургас е с наставника на Лудогорец Бруно Риберо. Господин Риберо, неприятна загуба. Какви са причините за нея? Първата част беше много лоша. Втората част подобрихме малко. Но не направихме нищо от това, което бяхме тренирали. И по такъв начин е много трудно. Даш първия бен за адвесарио. Поздравявам противника ви от Ганьо. Спечели. И наш континуат работа, Ние ще продължим да работим и ще се опитаме да подобряваме все още и все още. В каква насока трябва да подобрява играта си Лудогорец, за да бъде онзи стар Лудогорец, който феновете познават? Ще имаш мюрарен тим за офенсив, ще имаш мюрарен тим за титул. Кажа титул, например, партия в Формитма.
Поведението ни през първата част беше, през първото по време беше много лошо. Това трябва да подобрим държанието на терена, агресията. Това, че сме шампиони не стига, трябва да покажем, че сме шампиони на терена. И днес не стояхме добре на терена, по такъв начин е трудно да спечелим. Феновете в Разград със сигурност и изобщо феновете на Лудогорец не са свикнали с такива негативни емоции. Смятате ли, бихте ли подали оставка, ако такава бъде поискана? Задепиш Лудогорец, но те ушкушто ме пара пердер. Си, е върда, и ще ме събем. Да, знам, че не са свикнали, ние също. Потима трабаляр, порки тем ще ми рад ма веш потъдаш, порки жгадаш тенк не мазят и тут тамай, порки кил мастрарум ось накрива жга, порки не физара надо кил трена. Трябва да продължим да работим, защото играчите не направиха това, което тренирахме и имаме още много-много работа и това поведение не е допустимо. А вие лично готов ли сте да поемете някаква отговорност и да подадете оставка? Сеща респонсабел, все да... Claro, sou responsável, sou o primeiro a dar a cara, como estou aqui a dar. Agora temos que voltar a falar e isto não é a atitude que se tem, mas eu sou responsável e eu dou sempre a cara. Аз съм отговорен за всичко, аз поемам цялата отговорност, трябва да говоря с абсолютно всички, за да видим какъв е проблема. Един последен въпрос, много се изговори около името на Клаудио Кешерю. Ще привлече ли всъщност Лудогорец румънския нападател? Кешерю, Важо Гарпа, Лудогорец. Беше, айде не става аки, но фал, са фалка жилдъщо на аки и запъж лок. Той не е тук и затова няма какво да говоря за него, говоря само за играчите, които присъстват. Добре, благодаря ви. Това беше наставника на Лудогорец Бруно Рибейро, който е готов да поема отговорността, но така и не отговори директно дали е готов в същото време да подаде оставка. При мен е вероятно, най-точно би трябвало да кажем героя на вечерта, Мехди Борабия. С него ще проведем интервю естествено на английски, което обещавам да превеждам. Мехди, congratulations. How did you saw the match from inside? From inside, we had the chance to score earlier in the first half. And after Ludogorets made all the things that they can to score, but fortunately the team and all the staff made everything to keep the score and fortunately made it. Накратко, футболистът сподели, че всъщност в началото те са имали шанса да отбележат попадение, след което обаче Лудогорец е натиснал, но работата на колектива е направила така, че да не се стигне до изравнителен гол. How important is this trophy for you, for your confidence, for the confidence of the whole team? Of course, it's very important for the confidence. We know that we are not in the best position now in championship, so I hope for the team it will be something that it will help. And also for the club, it's another title. I know that it's important for the supporters, so I hope now it will give confidence for the rest of the championship. Попитах го колко важен е всъщност този трофей. Той заяви, че изключително важно е, че това би могло да им даде увереност за следващите мачове. One last question. Do you have any personal goals for this season? Not personal goals. I hope just for the team that we will be more attractive in championship and we will be in the four places in the championship. That's the most important thing I think for the club, and for me I hope to be decisive for my team. If I can help, it will be a pleasure for me. Thank you very much. Thank you. Мехди Борабия, който сподели, че неговите лични цели за сезона всъщност не присъстват. По-скоро той иска просто да помага на отбора и се надява естествено, че отбора ще успее да покори целта си, която е влизане в топ 4 на българското първенство. Да, Никола Спасов вече е при мен и очевидно се радва изключително много на един постер издигнат сред феновете, на който пише «Ти винаги побеждаваш» и съответно той е илюстриран там. Първият ми въпрос естествено, господин Спасов, как ви се стори този сблъсък? В кои аспекти победихте Лудогорец? Еми аз мисля, че най-вече в желанието ги победихме. Момчета много искаха и се раздаваха максимално. Там беше, според мен, разликата. Повярваха, че могат да победиме. Беха много, много стриктни в това, което си говорихме преди матча. Просто изпълниха всичко както трябва. Естествено, че имаха пропуски, но все пак играхме срещу шампиона на България. Един отбор с много силни футболисти. Естествено, че можеше да допусне и допуснахме някои слабости. Лудогорец имаха своите шансове, но мисля, че ние, нали, първо вкарахме един гол, с който беше достатъчен за да вземе победата.
И след това контролирахме нещата. Много, много се стараха момчета, много работиха на терена просто. Там беше всичко. Стадион Лазур сякаш се превърна в арена на ваши гръмки успехи. Два и то в рамките на по-малко от година. Каква е рецептата, за да успяваш по този начин? Какво да ви кажа? Днеска излезнаха... Първото нещо е, трябва да има подкрепа от клуба. След това... Постарах се да запазя по-голямата част от футболистите. Днес всички, които участваха, нали, почти всички бяха част от отбора, който спечели купата на България. Това са основните неща. Иначе, какво да ви кажа, много рецепти. Когато се печели, се говори лесно, но не беше лесно. Не беше лесно. Виждате, че не започнахме добре шампионата, много кратка почивка, имаше умора в отбора, все още не сме в най-доброто си състояние, хората веднага недоволстват, когато отбора губи в първенството. Въобще не е лесно и когато се побеждава и когато се взимат купи, вече е лесно да се говори, че сме били добри, че сме били по-силните. Просто се умяваме в такива мачове, нали, се умяхме в тия два финала да дадем максимум на всичките, които взеха участие, и новите момчета, нали, заразени от хората, които бяха от миналото първенство. Мисля, че там беше. Този ред на мисли, доволен ли сте от облика, който днес видяхте, и това ли е облика на Черно море, който трябва да бъде пренесен в първенството? Какво да ви кажа? Това е трудно е в първенството да се играе по този начин всяка седмица. Просто трябва да има ротация на футболистите. Трябва да се дава възможност да се почива на отделни футболисти. Аз мисля, че в този аспект още не сме постигнали съвършенство и ще продължаваме, според мен, в близките мачове да имаме проблеми. Добре, благодаря. Поздравления отново за успеха. Това беше Никола Спасов, наставникът на Черно море, който естествено е доволен след тази победа. Да, в действителност Светослав Дяков вече е при мен. Директно го питам, защо се стигна до тази загуба? Може би футболистите на Черно море играха с повече желание и след като са ни победили, значи явно са заслужавали. Нямам идея защо нашия игра се получи. Липсва ли мотивация сред вас в този ред на мисли? Едва ли аз мога да отговоря за всичките, но мисля, че не липсва мотивация. Всеки иска да дигне трофей. Колкото повече трофей, толкова по-добре всеки футболист. Това е все пак най-важно в играта, но днес определено играхме добре. Много се изговори изобщо, че в последно време играта ви е неубедителна или поне не е такава, каквато бе преди време. Какво трябва да се промени, за да стане отново Лудогорец, онзи Лудогорец, който феновете припознават? Може би не трябва малко повече време на сработка, не знам. Аз честно казвам, много, страшно много нови хора има и така наистина трудно се напасваме на терена. Дано в най-скоро време да почнем да покажем футбол, който можем, тъй като има много силни футболисти, но не се получават нещата. Въпреки това, всеки матч, независимо загубен или спечелен, е доста сериозен опит. Какви са поуките, които ти си извлече от този сблъсък? Поуките са, че не се ли раздаваме на 100%, не се ли бориме, всеки един отбор може да изненада. Нашият отбор има качествата, така работи се професионално, но когато не сме на 100%, винаги може да получи така неприятна изненада. Добре, благодаря, пожелавам успех за в бъдеще. Ясни са думите на Светослав Дяков. Без раздаване просто няма как нещата да се получат. Може би това бе причината за Лудогорец за днешния ден нещата в действителност да не се получат.